Навън се движа между сиви душици, свели главици, затрохици. Град на глад архипелаг, голак на служеници. Скелети, вейки, клетни, линейки, кадели. Не всеки трети трепери, сякаш е пленник в Белене. А нашата слабост е само нуждата, затворени в дебел тъп тлъст вид на шкумбата. Ококорени спиме, пуснали корени в зловонни бетонени гробни плочи циментирани. Все още живи, с амбиции и убити, разтемено все по-надолу, сталактити. Стрими стрелям като са ей-кей, гайдара. Ай сега ми пей старата школа, си в раната сол. Нека си го кажем честно, царят е гол. Нека си го кажем, право куме в очи. Много сте актьорите, ма няма кой да бочи. Няма кой да скочи на един човешки стейдж. Пак съм главна роля като Николас Кейдж. 15 събота, Five High, фристайл батъл. Аз Гайдара, Атила и секта. Акаша, Прим, очакваме ви тук. Ще бъдем безкомпромисни, останалото зависи от вас.